Не съм написал нито една работа, в основата на която да не стои действително преживяване. С мъки, с нещастие е пълен този свят, но все пак има нещо, което е хубаво, което стои над всичко друго – любовта между хората. Писател, реалист и романтик, мечтател Йордан Йовков превръща житейските си наблюдения в красив художествен свят, озрен от мъдрост, любов и доброта. Останал верен на своята нравствена философия, писателят създава изящно литературно дело и още приживе е признат за класик на българската художествена проза. Йордан Йовков е роден на 9 ноември 1880 в старопланинското село Жеребна, откъдето излиза традиция видни първенци на нашата духовна култура. Израства като четвърти син в многолюдното семейство на Пена Бойчева и Стефан Йовков, които дават високо образование на всичките си деца. Детството на малкия Йордан преминава в родното му село и в Добруджа, където се преселват родителите му. След като завършва Първа Софийска мъжка гимназия, младежът постъпва в школата за запасни офицери в Княжево. Там, тежко огнетен от казармената обстановка, Йовков чете много и търси душевно спасение в литературата. Не успял да следва през следващите 10 години, той с голяма любов и всеотдайност работи като народен учител в добруджанските села. От тогава писателят завинаги е завладян от мистичната прелест на Добруджа. Във всяка моя работа мисълта ми е там, там е моят пейзаж, там са героите ми, целият свят, в който живея. Малцина знаят, че Йордан Йовков дебютира като поет, а първият си разказ Овчарова жалба публикува, когато е вече 30 годишен. Ранните му творби са забелязани веднага от читателите и критиката, която поставя името му начело на новата генерация, която иде да смени старото. По време на двете балкански и Първата световна война Йовков е мобилизиран като фронтови офицер. Лично изстрадал триумфа на битките и трагизма на две национални катастрофи, той пише своите военни разкази, които се превръщат в ярки художествени свидетелства за преживяната общонационална драма. В смъртоносната стихия на войните се ражда големият писател-хуманист Йордан Йовков, създал шедьоври в нашата батална проза. Вече известен и нашумял, в края на 1918-та Йордан Йовков вдига скромна сватба с красивата и образована добруджанка Деспина Колева. Всецяло погълната от личността на именития си съпруг, от този момент тя се посвещава на него и на дъщеря им Елка. През 1920-та Йордан Йовков е назначен на дребна служба в българската легация в Букурещ. Там семейството води скромен и уединен живот, изпълнен с тежки грижи за всекидневието. Отдаден на делото си, писателят живее в свой измислен свят. Благородният му дух витае в някакви далечни измерения на миналото, където не достига отзвук от неговата съвременност. Тъкмо в чужбина, където остава цели 7 години, Йордан Йовков пише своите знаменити старопланински легенди. В румънската столица той подготвя цяла поредица от забележителни белетристични творби, които утвърждават трайното му присъствие в нашата национална литература и култура. Майстор на духовно-етичното обобщение, писателят сътворява една нова приказна действителност, населена от българи със сложна и поетична душевност. Копнеещи за любов и красота, те мъчително се лутат между греха и покаянието, за да достигнат до осъзнатото изкупление и прошката. Последните 10 години от живота на Йовков са изпълнени с упорит творчески труд и изтощително напрежение. Завърнал се в родината, писателят създава известните си пиеси Албена и Боряна. Поставени в Народния театър от големия режисьор Николай Масалитинов, те са посрещнати с голям зрителски успех и вълна от отрицателни оценки на критиката. За неизлечимо болния Йовков това е тежък удар, който допълнително влошава здравето му. Заминал на лечение в Хисаря, той се подлага на операция, но вече е твърде късно. Големият писател издъхва на 15 октомври 1937. Той е едва на 57 години. Йовков живееше само за работата си, писа професор Спиридон Казанчиев. Никой не е работил с такова себеотречение и самозабрава. Мъченик на своя талант, той се беше отрекал от всички наслади на живота, освен творческата.